Първата ни среща беше в Софийския университет, пред Софийския университет, ректората. Моите родители винаги са държали на образованието и в нашето семейство образованието е ценност. Реакцията на хората около мен е много позитивна. Аз примерно съм от село и всички хора, които са от село, като кажеш, нали, аз се да, все пак е завършил. Моя предразсъдък беше, че в журналистическия факултет не биха приели ромите. И моята цел беше в началото да покажа, че има различни роми, има роми, които се обучават и да покажа позитивния пример. Гледам как, примерно, баща ми и майка ми със средно образование имат работа и то хубава. И следователно, моята крачка е да ги надградат тях. Следователно, живи и здрави, с време моите деца да надградат мене. Ако трябва да променя нещо в България, то би било отношението на хората. Малко повече позитивизъм и повече вяра в самия себе си.